деня, в който България се гордее със своята писменост. Здравейте! Това е празничната емисия на Видим Вест. Това видео е със субтитри на Шльокавица, за да го разберат всички. Всеки има поне един приятел, който пише на Шльокавица. Известна е още като Маймуница или Методиевица. Уж младите пишат така, но не са само те. Мнозина го правят, защото уж е по-лесно. Но как се пишат на Шльокавица думи като благодаря, прощавай, заповядай и какво става с букви като щ, а и ц? А да, има и още един съвсем дребен въпрос. Какво става с културата ни изобщо? Всеки ден в България оставаме все по-малко. И все по-малко от тези, които са останали, пишат на кирилица. И така културата ни постепенно изчезва. Докато дойде денят, в който съвсем ще изчезне. А той наближава. Наистина. Наследили сме азбуката от предците си, които са дали всичко, за да я защитят. Тя е започнала от нас, а в момента използват 300 милиона души. Дори в Монголия използват нашата азбука. А ние пишем на латиница, защото е по-лесничко. На 24 май всички започват да уважават кирилицата. Но сме на път да станем единствената държава, която доброволно се отлича от азбуката си. Обаче има решение. И то е гениално. И много дръзко. Готов ли си? Ето го. Просто пиши на кирилица. И помоли приятелите си да правят същото. Не азбуката е проблемът. Ние сме проблемът. Но ние сме и решението. Върни си езика. Ако не от уважение към България, то поне от уважение към себе си. И така, как протекоха проявите във връзка с 24 май в Видин, Враца и Монтана? Разказваме с репортерите на Видин Вест и нашите колеги и приятели от страната от различните медии. Първо към Видин, където Боян Боянов, нашият репортер, проследи атмосферата от празника. Здравей, Бояне! Здравейте! Днес е 24 май, денят на българската просвета и култура. Се намираме пред драматичния театър на Видин. Празникът започна с шествие от пред най-голямото и старо училище на територията на областта. Шествието премина през площада на Видин и завърши пред драматичния театър. В него се включиха стотици граждани, учители, ученици. Поради лошото време празникът се проведе в сградата на театъра. Нека видим атмосфера от празника. Нашият старопрестолен Видин отдавна се родее с европейските народи и винаги е бил притегателен център за просветени хора и талантливи творци. Той дава на България и на света големи личности в областта на литературата, науката, изкуствата, с чието имена ние се гордеем. Хората, които така неуморно работят, за да съхранят нашия роден език и за да начертаят бъдещето на нашата нация. Днес отправим своята признателност към всички вас, дейци на просветата и на културата, които неуморно работите, за да изпълнявате своята трудна мисия. Честит празник на славянската писменост, на българската просвета и култура! Честит празник на всички, които милеят за българското слово, за българската писменост, за българската духовност. В празника участваха и представители на Русенския университет и изказаха благодарности на местната власт. Това е за сега от тук. Калине, към теб. Благодаря ти, Бояне. И като заговорихме за Русенския университет, знаете, тема, която следим от доста време. В момента тук в непосредствено до общината се провежда разяснителна кампания, информационни дни за Русенския университет. Повече за него ще разберем сега от моите събеседници тук и една новина
новият директор тук на Видинския филиал на Русенския университет, господин Момчил Станков. Здравейте! Много се радвам, че приехте да бъдете мои събеседници. Първо, честито на вас. Благодаря ви. Да ни кажете вашите намерения за как ще се развива филиала и след това ще минем към информационната кампания, която ще е полезна за кандидат-студентите. Аз ви благодаря. Бих искал да изразя своите благодарности за доверието, което получих от ректора на Русенския университет, професор Пенчева, както и цялото академично ръководство на Русенския университет. Най-накрая се сбъдна една мечта на Видини и за имаме висше учебно заведение. Знаете, стартира се преди една година. В рамките на една календарна година вече имаме филиал на Русенския университет с постановление на Министерски съвет на 3 май 2017 година. От 9 май 2017 година обнародвано в Държавен вестник и дойде най-хубавия момент. Днес честваме първия 24 май на територията на област Видини в град Видин, заедно с Русенския университет в едно с средните и основните образователни училища. Перспективите на Русенския университет за Видин, те са огромни, които аз отново благодаря за доверието на академичното ръководство. Това е пътя, който трябва да извървим заедно, местна изпълнителна власт. Знаете колко трудно беше да постигнем тази мечта, но това е бъдещето. Бъдещето на Видин са нашите деца. От тук нататък ние ще развиваме филиала и живота и здраве да си пожелаем на този един от най-българските празници след 7, 8, 10 години от филиала да прерасне в Видински университет. Да, дай Боже, наистина това е нещо наистина хубаво за града. Което зависи от всички нас. Да, ако работим правилно и сме последователни, в което аз не се съмнявам, това ще стане факт. Благодаря ви. Нещо сега доста полезно, което трябва да кажем за бъдещите кандидат-студенти тук в филиала. Само първо да ни се представите. Ще ми се представя доцент Юлиан Ангелов и съм ръководител на сектор за прием на нови студенти в Русенски университет. Секторът за първи път се появи тук на територията на област Видин преди около година и с съдействието на господин Станков тогава създадохме условия за прием и записване на студенти. Сега продължаваме работата в тази насока, но към настоящия момент сме акцентирали на, както казахте вие, провеждане на информационни дни за възможност за обучение в филиал Видин на Русенски университет. Информационните дни започват от днес. Те ще бъдат на 24, 25 и 26 с работно време от сутринта от 9, след обяд до към 18, ако се наложи ще останем и до по-късно 19 часа. В шатрата на Русенски университет ще присъстват както преподаватели от Русенски университет, които се занимават с приема, отдел реклама, ще присъстват и местни студенти, които в момента се обучават в Русенски университет. Проблемът е, че ще се наложи някой от тях да ги откъснем от учебния процес. Надявам се това да не се отрази на качеството на обучение. Наистина е така. Какво всъщност могат да разберат заинтересованите видинчани от информационните дни? Пътят за информирането. Създали сме такива брошурки, популяризираме възможността чрез транспаранти и така нататък. Към настоящия момент можем да обявим два телефона, за които всеки един желаещ да се запише по специалностите предложени за обучение в филиал Видин. Така че ако може да ги съобщя, 0886-316-217 е единият, а другият е 094-60-16-16. На тези телефони можете да получите подробна информация, какво е необходимо да си носите, какви за записване, какви документи, какви са сроковете за записване и се надявам, че кандидат-студентите ще бъдат обслужени много коректно от
инспекторите, които са тук в филиала. Изключителни професионалисти, много добре подготвени. Нямаме съмнение, че ще бъде удоволствие процесът на записване. Така, е истина. Много ви благодаря. Успех на вас като директор на филиала на Русенския университет. Успех и на вас в информационните дни. Както видяхте, тук в следващите няколко дни можете да намерите всичко на телефоните, които и ние в момента изписваме в нашето инфо. Можете да се обаждате по всяко време ли могат да звънят хората? В рамките на работното време. Сега, все пак офис, всеки офис има някакво работно време. В работните дни. Сега, верно е, че обучението тук се провежда даже и в почивните дни. Например, аз наред с информационните дни, в петък ще ми се наложи да вляза в лекция с едни много усмихнати и укукорени студенти от град Видин, които много ги харесвам. Да, надявам се да е взаимно. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, обаждайте се за кандидат студентите, тези, които искат да се обучават тук в филиала на Русенския университет. Ползвайте тази уникална възможност. Това е за сега тук. И така отново се връщам на стартова позиция и продължаваме да ви разказваме за инициативите по случай най-българският празник, по случай 24 май, денят на българската писменост и култура. Денят, който ни кара да се гордеем с нашето четмо и писмо. Празникът в Монтана. Над 120 балона в бяло, зелено и червено полетяха в небето над Монтана по повод празника на светите братя Кирил и Методи. Официалната програма продължи в театъра заради дъждовното време и там. Салона на театъра в Монтана се оказа малък за всички ученици, учители и гости, честващи един от най-светлите български празници. В продължение на десетилетия и на години български език е един от елементите на българската народност. Един от елементите, който ни е съхранил през всичките над 13 века. В значителна степен това се дължи и на първите, на хората, които създадоха нашата писменост, и на всички славяни книги да четат. Кметът на Монтана допълни още, че с азбуката на светите братия трябва да се гордеем и тя винаги да е повод на национално самочувствие. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, на всички вас пожелавам от сърце на днешния празник на българската просвета и култура и славянската писменост ново дръзновение, ново късмет, ново самочувствие. Още веднъж честит празник! Поздрав към всички учители и ученици поднесе и началника на регионалното образование в Монтана. Скъпи ученици, надеждата ми за духовното спасение на България сте вие. Вие сте призвани да докажете, че делото на небесните покровители на Европа, братята Кирил и Методий, е живо и днес. Вярвам във вашата смелост, че няма да се подадете на неизбежните опити да купят вашата съвест. Няма да се предадете и няма да продадете националните ни идеали. По повод празника бяха връчени почетни значки за принос в образованието. Първата значка беше дадена, извинете, на директора на второто училище в Монтана, Елка Илчева. Специална стипендия на общината за даровити ученици получи Иво Александров от Монтана. А във Враца огромен трибагреник, носен начело от кмета на града, господин Калин Каменов, потегли в празнично шествие през целия град. Повече за това разказват колегите от сайта Модерна Враца.
За втора поредна година националният флаг поведе шествието във Враца по повод празника. 24-метровият трибагреник бе съпроводен от ученици, учители, доброволци от младежкия център, жители на града, кмета на община Враца Калин Каменов, представители на Европейския парламент, народни представители и други. Празничното шествие започна от площад Македония и бе водено от мажоретния състав към Център за подкрепа на личностно развитие, Център за работа с деца и дух в оркестър при Народно читалище развитие. Трибагреникът премина по централния булевард Никола Войводов и бе приветстван с аплодисменти от жителите на града. През градата на Народното читалище развитие шествието бе посрещнато от група с деца, носещи 150 балони на цветовете на триколора и с 30 букви от азбуката. Те съпроводиха детските и учебни заведения към паметника на братята Свети Свети Кирил и Методий. Другият лъч на колоната, заедно с българското знаме, продължи към площад Христо Ботев, където бе поставено пред паметника на поета-революционер Христо Ботев, а след това бе закачено върху сграда на драматично кукления театър. Малко са народите по света, които имат правото да се гордеят именно с това. Затова ви призовавам. Скъпи учители и родители, бъдете коректив. Помагайте и напъствайте най-малките и младите да пазят писмеността, не да я изкривяват. Защото днес има достатъчно модели, с които нашата писменост, без да има наличието на войни, се изкривява и има риск да я изгубим. Подходете със сериозност и нужното внимание, защото във вас е правото и ролята да опазите писмеността ни, да помогнете на най-малките, на своите ученици, на своите деца. Така се разделяме. Благодарим ви, че избрахте да се информирате от нас. Очакваме вашите мнения и коментари на имейлите, които добре знаете, както и на телефоните. Чао и светъл празник!